Здравейте и добре дошли в каналът на Дориан. Днес ви предлагам да направим едно гледане на карти за днешния ден и събитията, които ни очакват. Днес е понеделник и планетата, която е подвластна на този ден, е Луната. Ако желаете да се съобразите с цветовете, те са бял, сребрист и светло-син. Храната, която е хубаво да се употребява през този ден, е млечни продукти, ориз, краставици, тиквички. Хубаво е да се стартират някаква домашна дейност, емоционално изчистване и грижа към себе си. Повече грижа към себе си, повече внимание към детайлите. Шума от тези шушони, надявам се да не ви пречат, но няма как да ги оставя и да ги затворя. И така, мислете за себе си, настройте се и нека да се опитаме да разчетем заедно картите и посланието, което искат да ви дадат. Ще правим гледането на ето тази колода. Това е колодата на колелото на годината. Колелото на годината така изглежда. Настройте се и нека да видим какво имат да ни кажат картите. Ако имате въпрос, който желаете да получите отговор, може да помислите. Ще изкарам няколко карти и ще ги прочетем накрая, като ако в целият разклад не получите отговор, изчакайте до края или превъртете клипчето, за да видите крайният отговор. Имайте предвид, че гледането е общо и засяга гледанията са свързани с различни въпроси, различни хора, които посещават този канал, така че ако не получите отговор, просто посетете друг канал или друг творец. И така. Тези карти ще ги оставим накрая. И така. Близкото събитие. Какво да очаквате? Темата е от любовен аспект. Крал чаши, водна стихия. Възможно този мъж да е или вашият съпруг, или вашият любим, или човек, който има чувства към вас. Явно темата ще бъде от любовен аспект. Нека да видим какво ще кажат картите, какви съвети ще ни дадат. Крал чаши, това е любящ мъж, архетип от воден знак, както обясних. Риба, скорпион или рак. Семейен, романтичен, грижовен, подкрепящ, поемащ цялата грижа за дома, за близките, за хората, които обичаме. Също така, ако говорим нека да разгледаме две сфери, и за любовта, и за финансите. Ако говорим в финансова гледна точка, това може да е мъж, който е във вашето обкръжение, който може да ви помогне с ваша идея, която е много важна за вас в емоционален план, нещо, което харесвате. Така че този човек има ключа за развитието на тази задача. Осмица жезли, десятка купки, върховната жрица, слънцето, двойка жезли, сила, принцеса мечове и двойка пентакли. Така, ако говорим в любовен аспект,
Преградите, които вие сте поставили във вашия живот или този човек към вас, скоро ще рухнат. Ще получите известие, писмо, което е свързано с възможност за отношение, което по върховната жрица все още е тайно за вас. Вие не подозирате, че този човек има към вас такива намерения, но гледайки към вас, той вижда едно семейство, което желая да създаде, представя си бъдещето с вас. Ако говорим в финансова гледна точка за работа, ще получите известие или борбата да откриете човек, който да ви помогне финансово или да ви помогне в развитието на бизнеса, ще се реализира и вие като крайен резултат ще сте много удовлетворени. Крайният резултат ще е много положителен за вас. Десятка чаши, това е страхотна карта, защото тя показва крайния пик на това емоционално напълване, на чувства, на обич, на щастие, на радост, на себеприемане, на любов. Върховната жрица ни обръща внимание да погледнем на това, че има неща, които все още са неясни. И ако гледаме по отношенията, тук е възможно с този човек вие да създадете семейство и след това веднага в това семейство да се роди едно детенце по Слънцето и по дори да може би две е възможност и такава да има. Тоест, този брак ще бъде стабилен. Ако вие се чудите дали този мъж във вашето обкръжение е подходящ и се защитавате, защото сте имали много такива преди това негативни опитност негативна, знаете, че не всичко знаете за този човек. Той ни показва цялата си любов, цялата си искреност, но намеренията му са сериозни и той желае да ви направи част от своето семейство. Последващите карти: сила, принцеса мечове и пентакли. Този човек възможно е да наблюдава за това как вие се развивате, в какво вие инвестирате вашето време и да се възхищава на вашата сила, на вашата упоритост, на вашият хъст или това наблюдение да пали у него тази сила, която да ви накара във вашите очи той да изглежда силен, вдъхновен. Тоест, желание има за да поеме част от вашия товар, да помогне да създаде точно това семейство, което е с финансово благополучие, стабилност в финансите. Ако говорим за работа, знайте, че отговорите са пред вас. Просто е необходимо да наблюдавате някой, който вече е достигнал успеха, който вие желаете. По принцеса мечове, това е човек, който наблюдава, следи, възможно е в интернет, в някакви други медии, в вестници, каквото се сетите, в книги, да открие подходящата информация за това как финансите да станат стабилни, не само да идват и да си отиват, но и да има възвръщаемост от всички вложения, които ние правим. Съответно, разполагате с необходимата сила, не бива да имате съмнение в това, разполагате с тайни знания, които ви правят точно тази силна личност. В центъра на разклада е картата на Слънцето, защото ако разглеждаме и това гледане като сигнификация на човека, който е дошъл на този канал, в центъра е картата Слънце, която говори за жизненост, за ярка личност, за човек, който обича да се проявява, за човек, който свети със своят позитивизъм, със своята положителна енергия, който умее да зарежда всички около себе си. Това е личност, която като Слънцето успява и да стопли, но ако бъде наранен, той може и да изгори. Така че посланието на тези карти, ако говорим, пак да се върнем, ако говорим за избор в любовният план,
Това може да бъде ваш ухажор, любящ мъж, влюбен мъж, който желае да премахне тази ограда, бариера, която е между вас и да създаде семейство. Това семейство ще бъде, ще ви донесе приходи, финансова свобода. Ако не сте в ако не сте в възраст, в която желаете да имате деца, тези отношения ще ви дадат възможност за развитие на свой бизнес, на работа, ще получите такъв, съратник, човек, който ще ви подкрепя във вашите идеи. Ако сте в детородна възраст, да, възможно е да имате дори и 2, може би и повече деца с този човек, като истинските намерения все още той до края не ги е разкрил. Ако говорим в финансова гледна точка, възможно е във вашето обкръжение да има мъж, който притежава нужните ресурси, за да ви създаде или да ви насочи към хора, или да ви покаже неща, които вие не знаете, за да получите тази сила и да реализирате вашият бизнес, вашето начинание. Но имате нужда от някакви напътствия все още. Тук трябва нещо да получите като информация. Ако говорим за семейства, ако гледат хора, които са в вече семейни отношения, знаете, че партньора до вас ви обича, независимо от трудностите, с които е възможно да се сблъсквате. За него вие сте точно тази мечта, която тя се е реализирала. Вие го изпълвате с сила, с стабилност. Той желае да бъде този силен мъж, върховен човек, който да ви носи всичко в вашите крака. И нека да видим сега, ако тук не сте получили отговор, да видим ето тези карти. Така, тук излиза рицар мечове, кулата, принцеса жезли и чаши. Така. Ако става дума за любовен план, възможно е бързо да получите по рицар мечове. Това са някакви писма, известия, съобщения, които в първия момент ще ги изпитате като лек ступор, като промяна на планове, като разрушаване на някакви илюзии, измами. Измамите ще се разкрият и това ще промени цялата картинка. Но вие, след получаване на тази информация, ставате все по-уверена, все по-силна, виждате през себе си нови хоризонти, взимате цялата си красота, цялата си сила, цялата си мощ и продължавате напред, като оставяте всичко, което не ви е необходимо зад гърба си. Тази опитност я взимате със себе си, но тя не ви тежи. Важното на осмица чаши е, че ние вече не изпитваме това емоционално напълване в тези отношения, ако говорим за отношения, и взимаме всичко, което е наше и си тръгваме, но си тръгваме с идеята за ново начало, за нови идеи, нови цели. Ние не си тръгваме празни, опустошени. Ние сме свършили, така да кажем, своите задължения и продължаваме напред. Всъщност това е много, така бих казала, освобождаващо от една страна на някаква дълга ситуация, която се е теглила без яснота. Тук идва яснотата и тук взимате много по-лесно решение какво да направите, което и ви освобождава, което е чудесно. Ако говорим за работа, възможно е тук да получите известие, че ви уволняват, грубо казано, или че се съкращава отдела, в който работите и вие трябва да си тръгнете, но тръгвайки си, вие пак тръгвате с вашите знания, ваши умения и вие може реално да създадете нещо ново, нещо свое, дори да отворите ваш собствен бизнес. Така че мисля, че това е много добро. Много добро послание, много ми хареса. Нека да изтеглим една карта от гадателските карти на ангелите. Ако тук не сте получили вашият отговор,
Нека да прочетем сега една карта и да видим. Хармония в отношенията. Ние, ангелите, отваряме сърцата на всички в тази ситуация. Споровете и конфликтите вече са разрешени. Чудесна карта. Архангел Рагуел. Кажете си, аз се освобождавам от всичко ненужно, аз пускам всичко ненужно, което се е отживяло в моят живот. Аз си връщам силата, аз съм пълна с хармония. Аз избирам себе си и вървя смело напред. Ако това гледане ви харесва и желаете да получавате повече информация, може да се абонирате за канала, да ме последвате, за да не пропускате повече видеа. И ако имате някакъв наложителен въпрос, може да ми го напишете в коментарите и в следващите видеа аз ще го разгледам. Нека това бъде подарък за мен. И в следващият месец, август месец, смятам така да направя, така че пишете в коментарите въпроси, които са ви необходими, за които искате да получите информация и аз ще ги озвучавам. Ако желаете лична консултация, също може да напишете съобщение, контактите ще ги оставя долу в линка. Благодаря ви, че бяхте с мен.